Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате 23-ти епизод от 5-ти сезон от невероятната сага, наречена Gplay TV. Аз, разбира се, няма нужда да се представям, защото това няма никакво значение, но пък ще ви представя моята прекрасна колега. Ало да. Ало да. Ало да! Ще откача. Къде е предаването, питам аз? Е, па тук е. Какво става? Бе? Започна. BTS. BTS. Behind the scenes. Извинявам се. Да. Той едното е си, другото е СС. Какво означава BTS, верно? О, не питай мене, питай Кико в следващия сегмент. Аз да. Не знам, аз и кефа на Switcher-а, много удобен. Нали? Много ми напомня на дизайна на PewDiePie. Да, той обича такива някакви шантови неща. Готини. Мене ме купиха официално от Republic of Gamers. Днеска си отварям банковата сметка, гледам едни 100 милиона евро и викам, момчета, първото ми задължение беше да нося тениска на... Нарочно ли е така разкъсано логото или... Да, абсолютно нарочно. Нещо се е случило. Разкъсано е, защото аз съм го разкъсал. Не, наистина си е така по печата. Може да това е тениска, която ми е подарена от Ники Прокопиев преди... Доста време. Доста време, защото аз бях единствения, който нямаше никаква тениска на нас. Си викам, брат... Моля те. Нямам, бък, моля! И накрая викам, че да я пробвам да видя. И наистина много добра тенишица, помежду другото. Готини са между... Да, има някои много добри попадения. Хубав материал ползвам. Сещам се и за едни тениски на дъки, ама... Само се сещам за тях. И аз дори не се сещам за тях. Да, не, аз се сещам за тях. То най-лошото е, че аз съм от тия, където мога да пипаш, ма не мога да имаш, разбираш ли? Е, малко е скандално. Но това няма никакво значение, уважаеми зрители, защото навънка е толкова студено, а ние сме толкова топли, че наистина най-вероятно комбинацията от Gplay TV и вашето внимание е просто като невероятен ароматен чай с приятен билков мед. Но не много. Разбирате ли? Съвсем половин лъжичка, колкото да... Да. Разбираш да усетиш. Ли? Да усетиш. И с една хубава джинджифилова бисквита с бадем. Става. Няма какво да стане. Тъй, че да, приготвяйте се, ако не сте си направили нещо за хапване или за пиване, подгответе се, защото веднага след новините, които започват след броени минути, ще си говорим за най-очакваните филми през 2020 година. Веднага след това ще разкажем и каква е разликата между новите и старите игри. Едните actually са legit. Едните са нови, другите да, са стари. А на финала ще завършим, разбира се, с играта, която уж губи все повече интерес. Ама май не е баш така, именно Dota 2, която преживя преди... Всъщност доста скоро преживя доста сериозен патч, да, който я промени изцяло. Големия патч, да. Да, тъй че да, ще се наследим, защото там ще гледаме и прекрасни дами... извинявам се, господин и госпожа, които ще играят. Много ми са ми тъпи шегите днеска, затова започвам с новините. Няма никакво значение. Сещаш ли се за... Да. Джеф Дънъм ли беше? Джеф Дънъм, да. Скандален пич. С пинът. Да, Джеф Дънъм обаче няма нищо общо с следващата новина, но пък Киану Ривз има, ако нали... Разбирате моя... плод. Та, Cyberpunk 2077, какво е отложен? Това мисля, че... Дец вика, всички го разбраха на този свят, зачитам ви новината. Едноименната игра, която всички очакват с нетърпение, е отложена за по-късна дата, именно 17 септември тази година. Заглавието трябваше да излезе съвсем скоро през април, но миналата седмица CD Projekt Red пусна тъжната новина в социалните мрежи и то по един доста готин и жълт начин. От студиото споделят, че Night City трябва да бъде усъвършенстван и на тази основа се дължи забавянето. Наистина, стана модерно да се забавят заглавия през последните години, което не се нрави много на феновете, но специално за Cyberpunk 2077 се надяваме, че като излезе играта да получим един наистина изпипан и завършен продукт. Аз четох някои теории, що я отменят. Една от, нали, от супер конспирациите е, че на рождения ден на Киану Ривз, реално 17 септември ще... Тогава... Да, мисля, че през септември ма е... Рождения ден и заради това искат да направят това нещо. Той да представи един вид лаунч на играта, някакви такива гъзри. Но, това звучи яко. Да, което е яко, но това е според мен е някакъв фен... Тиери, да. Нищо чудно, честно казано, но според мен е една игра с такава тематика и с такъв типаж въобще. И такива амбиции. И с такива амбиции, да, и с такъв хайп около нея. Със сигурност трябва да бъде пусната и лаунчата, когато
дет се вика, бе, направихме всичко, каквото можем, сега да видим аджиба къде сте ги объркали нещата, нали, да. Хората си кажат, защото, нали, никой не може да проведе такъв бета-тест или алфа-тест, който буквално да изплюе продукт, който няма да има нужда от доработване. Това няма как да стане. Макар че сега като се замисля, преди, нали, това в доста в паралел с следващия сегмент, новите и старите игри, замисли се колко от нас, нали, сега не искам да те обида, че си възрастен или нещо такова, но и ти си играла игри, колко от нас са се замисляли дали играта, дали някакъв бък те е дразнил или не. По-скоро ти оцениваш самата игра, каквато е, но явно има, има много сбъркани хора, да, които гледат най-малкото нещо. Примерно на мен не ми пречат въобще някакви бъгове в графиката от сорта на... Човече, на мене не ми пречиха въобще драгуните в Брулуара. Това е най-тъпия юнит на този свят. Смисъл, няма какво да става. Но има хора, деца, аз няма да игра повече тая игра, защото в еди коя си сцена на първия част от играта гличва нещо. Гличва нещо. Се вижда в бекграунда, че нещо се е случило. Аз съм бата. Не игра игри, моля. PlayStation или Xbox? PlayStation. Не трябваше да отговориш PC. Ама PlayStation. Така, да, да ми два отговора. Не, бъди Хенри Кавил. Xbox или PlayStation? PC. PC. Точно така. Какво излиза за PC, Валя? Реотанче мое. Horizon Zero Dawn ще получи PC версия. Това е много интересно. Абсурд. Няма какво. Не. Новината е много интересна. Horizon Zero Dawn е един от най-обичаните PlayStation 4 ексклузиви. С излизането си той спечели любовта на критиците и още по-важното, тази на широката публика. Носител е на серия награди и с години предхожда рекламните кампании на Sony по време на промоции и празници. За десетилетия това е първото ексклузивно заглавие, финансирано и разработено от Sony, което ще получи версия за друга платформа. Явно искат пари. Извинявам се. Примерно, не знам. Нямаме все още официална дата на излизане и се очаква да се продава както в Epic, така и в Steam. Това е, нали, новината е интересна, просто защото е първото такова заглавие, което е, нали, спонсорирано от Sony, финансирано от студио, което е дъщерно на Sony. Което, нали... което означава, че не са расисти в Sony. Да, точно. Ако може така да го наречем, нали? Нали, от гледна точка на конзоли, нали? Да се... Точно така. През последните, може би, години и половина, може би ще станат и две, не, всъщност, къде не половина, съвсем нова платформа, съвсем ново изживяване, наречено Nintendo Switch, започна да набира все повече и повече интерес. Даже в момента дори в България започна да се развива много изключително бум. Много като конзола, защото тази конзола не е просто конзола, тя е Nintendo конзола, която може да играете както в ръката си, така и на вашия телевизор, ако сте си взели, нали, естествено, тази версия. Именно в тази връзка Metro 2033 и Metro Last Night идват за въпросата конзола, а именно Nintendo Switch. Точно така, уважаеми зрители, тя бавно, но славно обогатява каталога си и получава поредната класика от близкото минало, а именно Metro Redux, сборно издание, включващо ремастър версиите на Metro 2033 и Metro Last Night, както и всички DLC пакети. Две страхотни игри на 4A Games и макар други платформи отдавна да им се радват, е страхотно да имаме възможността да ги играем на портативната конзолка. Ще се продава както дигитално, така и на физически носител, като за най-големите фенове е предвидено и специално издание с сувенирчета и допълнителни благинки. The Ranger Cash. Нали така трябва да се... Ми... Да. Да, Ranger Cash, защото така се казва и една карта на CSA и така че тук не знам. Та тя включва Metro Redux комплект задачки, двустранна... Значки. Задачки, значки. двустранна алтернативна обложка, 4 броя двустранни арт карти, а 2 двустранен постер. Очакваме всичко това на 28 февруари, което е последния ден от месеца. Чакай. Не, какво не? Тя, то високосна ли? Високосна сме. Повърнах. Значи не е господине. Последни. Значи не е последни. Много е тъжно да се ръпиш. Винаги не знам, като кажа февруари, не знаеш за какво се сещам. Веднага ми звъни в главата. Не съм слушал поп-фолк от
Много давна, разбираш, смисъл, наистина е много давна. И само като чуя февруари, да, и 14 февруари, чуждо гадже ме забави. А то, то има такава песен. Да, да, то е на Валдес, много тежка чалга всъщност. Не искам да знам. Но да, това е, бях млад някога, няма значение. Така, следващата направо новина... Направо се правих Mortal Kombat, е така ще ви го кажа, във връзка с следващата новина. Направо няма какво да стане. И... Точно по темата, скоро ще излезе анимация по Mortal Kombat. Yes. От Warner Bros. Ни готвят анимационен филм от вселената на Mortal Kombat. Носи името Mortal Kombat Legend, Scorpion's Revenge и се очаква още тази година през месец юни. Както вече става ясно, проектът е в изключително напреднал стадий към довършване и в него са замесени познати актьорски имена като Патрик Сейдс, като Скорпион, участвал в същия в Mortal Kombat 10-ката, Джо Махейл, който играе Джонни Кейдж, Дженнифър Карпендър, позната от сериала Декстър, ще озвучава Соня Блейд, Джордан Родригес Луи Кенг ще озвучава... Лю Кенг. Лу... Добре, де. Луканката. Луканката, добре. Стив Бум Сабзиро и Дейвид Би Мичел Рейдън. Нали Рейдън? Да, не да го... Рейдън, Рейдън. Добре. Сценарият е поверен на Рик Моралес и Джим Крейг, самият Ед Бум. Един от създателите на игровата поредица е креативен консултант. Това има ли нещо общо с това видео, което видях някъде изнета, как Китана спасява Котъл Кан? Никаква идея. Не си ли го видяла в нета? Мене някакъв мише във Фейсбук ми излезе някакво супер яко направено такова. Все едно е от играта, така, нали, футиджа. Само че ставаше въпрос, нали, как... как се кажеш, Шао Кан. Седи на някаква арена, обяснява на някакви хора като някакъв гладиатор и е фанал той Котъл Кан, го е фанал на... Как да ти кажа? Където не е едно дървено, където ти седи главата и двете ръце е така. И направо си материализира чука и ще му прасне, му сплеска главата, разбираш ли? И идва Китана там с Рейдън, с Лу Кенг, с това нова и става някакво what the fuck. Меле. И се бият и е някакво много яко и екшли си викам. Колко интересно би било да направят примерно сериал, като ония са супер яките нали, близкото минало, той също се далечното минало, може би за някой. Помниш, имаше сериал, такъв игрален. Да, той има много имам... сериали, но имаше един, който беше такъв много ниско бюджет. Имам мега... спомен, да, за много, много яки, нещо. Много яки каки имаше. Много яки каки. Но, но беше много, много скандален и беше супер интересно, защото там разказваха във всеки епизод, горе-долу разкриваха, нали, лора на... Някои героите. Също, много... В този ред на мисли, излезе ли лора на Филиус в League of Legends? Или ти нямаш никакви идея? Кой беше Филиус? Ето най-новия герой. Да, излезе с новия път. Излезе ли? Аз трябва да го прочета. В смисъл самия герой излезе. Сега предполагам, да, лора излиза с него, така че да. Да, но сега трябва да ви кажем и следващата новина. Това е може би един от най-очакваните филми през 2020 във връзка с следващият ни сегмент, в който ще си говорим за най-очакваните филми през 2020, а именно очаквани много Sony контент през тази година. Нали? Едно от тях е филма. Sony. Без предупреждение, от сега ни изненадаха с нова кампания, озаглавена Sonic 2020. Тя стартира от вчера, 20 януари и ще се случва всеки месец на същата дата. В общи линии амбициите са големи и на всяко 20 число ще бъдем апдейтнати с нов проект, свързан с едноименното синьо търлещче. Не знам какво ни чака, но може да предположим, че ще видим комикси, филми и защо не нова игра. Последните няколко години бяха силни за франчайза. Любимият на поколения персонаж се завърна с няколко нови игри, които върнаха интереса на широката публика и се увенчаха с небивал успех. Поправих нещата, няма да се притеснявате, ало да! Стрима продължава. Разбира се, с последната новина, която каква е, Валя? Новината е... Тя е... Тя е! Нейното име ало, е... да! Dying Light 2 също е отложена. Е... Саднес. Още едно заглавие отива в графа отложени. Каква изненада. Dying Light 2 последва примера на Marvel's Avengers, която споменахме миналата седмица, и Cyberpunk 2077, която споменахме в началото на новините. Точно така. Вчера от студиото, което разработва играта, споделиха тъжната новина, че няма да могат да изпълнят визията на играта до заветната дата на излизане през пролета. Но не споделиха кога ще излезе. Затова ще очакваме повече информация идните месеци, и да се надяваме, че няма да отложат още игри, защото вече ми писва. Е, това не е ли нормално според тебе?
Ими... Някакво всичките големи заглавия решават. Е така ми... Искат отлагам. Да дигнат хайпа. Еми да, искат отлагам. Да дигнат хайпа. Искат да могат да са сигурни, че продажбите ще бъдат. Защото си, нали, сещаш един път да отложиш, със сигурност си дигнеш продажбите. Два пъти да отложиш, вече почваш да рискуваш. Дали няма да разочароваш много феновете. Те затова да, искат... Да, да, ама все пак някакво... Така е. Правят го мода едва ли не, което... Да, е много интересна новина, която не знам дали сте разбрали, но ако сте се чудили защо днес поснах снимка на отбора на Ninjas in Pyjamas, вече стана ясно, че всъщност легендарният отбор на Ninjas in Pyjamas не съдържа нито един от легендарният им състав, нито Exist, нито Forest, нито Get Right, нито Freiberg, нито Fifuarem вече са част от NIP организация. От НИП организацията. Те ще се състезават под флага на Dignitas, по-скоро под цветовете на Dignitas, като Fifuarem този път ще бъде главен менеджер и треньор. А петият играч е някакво момче, ето нямам никаква представа кой е, но най-вероятно е силен. Най-вероятно е силен. Така, това е от света на CS-а. Това означава ли, че все още си фен на Ninjas in Pyjamas? Не, точно това. Трудно ми е вече да съм фен на НИП. Честно казвам. Това за първи път ми се случва... Съд. Да, сад. И сега какво радвам се, че направиха ви обаче напада на Форест преди да обявят официално. Доволен съм. Ама това прави ли те фен на Дигнитас сега? Та, това е големия проблем. Това беше големия проблем. По-интересно, знаеш кое е? Че винаги като се сета за Дигнитас, знаеш за кой се сещам? За Марто Герчев. Защото като го питах кой ти е любимият отбор и той... Дигнитас, викам, що брате, ти не знаеш, те са направо култови, а тогава 2010-та имаха, Дигнитас имаха отбор по League of Legends и бяха култови персони. Помня. Да, Cutie Pie беше един от тях и те бяха всичките приличаха на него и той вика, това са истински геймъри, брате. Това ги харесва, разбираш, това са истински, те нямаше един читав, разбираш, един читав нямаше. Е, Cutie Pie, да. Той още не е жив. Още стрима, помежду другото. Да, още стрима. И не е толкова забавен вече. Мисля, той прожава е същия, но вече ти си овърдоз. Да, аз лично да, съм овърдоз на него. Да. В сега в момента стримарите, които са нали, едни от най-гледаните стримари на League of Legends, са някакви... Един е ултра... Всъщност те и тримата са ултра крещящи. В смисъл, мега крещящи. Под крещящи тайла... му е предвид крещящи като теб или крещящи като... Много повече от мен. Единия направо, той стримва с едни слушалки, няма професионален микрофон, няма нищо микрофон от слушалките. Брат, то микрофон, ако не премодулира 6385 пъти за един час, цено не работи, разбираш ли? И пиче най-гледания League of Legends стример, Tyler One. Другият е Ясо, който също пищи супер много. И третия е, мисля, че TF Blade или нещо такова беше, който пък, игра, той пък е някакво натиснато детенце, ето само като го бият и... This game is fucking broken, baby! Но Тайлър е най-големия кретен, що той наистина крещи и храни много качествено. Изключително искам качествено. Искам да го видя. Извънземен го пак е, един много нацепена батка е с потници е винаги. Винаги. И ти какъв си кажеш, че 2 метра мъж, разбираш, толкова огромен и отива на World Finals и беше 1,50 м, примерно, 1,60 м. Колкото мене. Да, има да, ама не е яко да си мъж и си 1,50 м. Мен не ми пречи, така че. Да. Уважаеми зрители, време е да кажем. Т.е. да сложим край на тези новини. Надявам се да са ви били полезни. Ако сме пропуснали нещо, не е било умишлено, просто не може да кажем всичко. Прас ни е забранил да минаваме едни определени 3 часа, в които мога да се разпуснеме и да говориме. Говоря само за новините, шегувам се естествено. Прас се виновен за всичко. Няма значение, аз съм виновен за всичко. Как го смени камерата, ти хва гад, мръсна си. Време е да ви кажем... Да, време е да ви кажа, че приключихме сувените. Върнете се отново само след малко пред вашите екрани, на където гледате Gplay TV, било то в YouTube или в Twitch, защото ще си говорим за най-очакваните филми през 2020. Не най-очакваните филми, в които ни си иска да влеземе или сме влезнали, или излизаме, или ще влизаме в тях. Най-яките филми, които ще дадат по кината. Затова
Чао, до след малко.